Ако искаш нещо да се случи, се събуди и работи, а не като бълък да спиш и да седиш и да чакаш то да се случи. По-добре се разходи из бурните води, виж как е, стани, открий себе си и стреляй, но винаги помни, бъди себе си, каквото да ти коства това, а не като шматка да пуснеш котва и да гледаш другите. Помни, никога не бъди допедавка, като най-долната от тайка, бяга и лети като срака, а не като някаква долна шматка, да се луташ и да се буташ там, където нямаш никаква работа. Най-добре стани и се разтърси, мислите се събери и действай, преди някой да те изпревари и да ти играе най-големите шамари. И помни, мой, и помни. Не бутай стари рани, щото от тях много боли и кърви, докато не отвориш нова страница. Опитай истинското от тъпото, да отделиш, а не като баница, да седиш и да смърдиш както онзи тъп дермиш, който благоволиш. Не се прави на такъв какъв